Здравейте, отново сме в Страсбург, но този път няма да говоря за сесията. Принуден съм от обстоятелствата да говоря за посещението на Борисов в Русия. Принуден съм да говоря за невероятна комбинация от лъжи, манипулации и унижение за България, българската държава, а и за Европейския съюз, тъй като в момента Борисов е министър-председателя на държавата, председателстваща съвета. Но нека едно по едно да разплетем нещата. Вие вече сте чули това, което Борисов е казал, опита да се обяви за успех факта, че Путин е склонил вкара тръба от Турски поток или да накара газопровода Турски поток, който още не е построен, да завие към България, едва ли не, като благодарност или по-скоро като жест за разкаянието, което българския премиер и така нататък, цялата тази гадост, която вероятно сте видели или прочели, всъщност представлява по същество следното. Европейският съюз направи всичко възможно да диверсифицира доставките, да атакува директно Газпром и да накара Газпром, а оттам и руската държава, да играе по правилата на Европейския съюз. От тук нататък с Русия наистина ще може да се прави бизнес, защото Русия е притисната въгъла с конкурентни проекти, с енергийни алтернативи на нейното желание за монопол и Путин просто нямаше избор. Но нека да обясна точно каква е предисторията накратко. Първо, Южен поток не е спрям от България или не е грешка, за която днес ние трябва да съжаляваме. Южен поток беше замислен от Русия, за да наложи монополно притискане на България в противоречие с правилата на Европейския съюз. 4 години преди Южен поток, преди спирането на Южен поток, Европейският съюз изпрати предупреждение, че в този си вид Южен поток не може да влезе в европейската правна рамка. Русия се опита да сключи някакво много специфично двустранно споразумение с България. Това, разбира се, беше невъзможно. И накрая Русия доста позорно се оттегли и заяви, ние ще минем през Турция, ще наказвайки България. Преди 2 дни беше дадено началото на Южния газов коридор. Този газопровод, свързващ Азербайджан с Турция и оттам с Гърция и Италия, вече е построен. Което означава, че има тежка конкуренция на всичко, което руснаците ще се опитат да правят от тук нататък, свързано с газопреносната им мрежа. Ето защо. Вече е изгодно за Русия и не е никакъв проблем за България, ние предварително да се договорим да имаме връзка с Турски поток. Защото се знае, че ще имаме с Южния газов коридор, който започва от гигантските находища в Азербайджан, Шах Денис. Ето защо този азербайджанския газопровод, нека така да го нарека, беше тежко финансиран от Европа, САЩ и Великобритания, за да се осигури алтернатива на несъществуващия и невъзможен Южен поток и за да има алтернатива на Турски поток, ако изобщо един ден бъде построен и функционира и има газ за него. Така, чрез споразумението преди 2 седмици между Европейския съюз и Газпром, където Газпром призна за нарушенията си, злоупотребите си с господстващо положение, най-после на България са дадени всички козове да има нормални отношения с Русия, да сключва взаимно изгодни, наистина споразумения, каквото би било връзката ни с Турски поток. Разбира се, това и ще стане. Въпросът е как става, когато Бойко Борисов е министър-председател. Това става по най-унизителния начин за България. Това става по начин, който позволява на Путин да издевателства над българския национален интерес, слава Богу, само на думи за сега. И това става по начин, който ни кара да се питаме. Бойко Борисов тотално невеж ли е за какво става дума или знае, но просто му е приятно да се държи така с Путин. Или не знае за какво става дума, не знае за Южния газов коридор, не знае защо е спрян Южен поток, не знае за новото споразумение между Газпром и Европейския съюз
Но всички хора около него не смеят да му кажат. Няма никакво значение как ще отговорим на тези въпроси. И накрая един факт. България може да потърси някакви неустойки за завишените цени, по които Газпром ни е продавал през последните години. Сумата, която ще излезе, аз съм убеден, е в пъти по-голяма от тази, която Путин уж бил ни опростил за Южен поток, независимо, че споразумението между Газпром и Европейския съюз изрично изисква Газпром да не търси неустойки за Южен поток. И Русия се е съгласила с това. Но това не пречи Бойко Борисов да се унижи още веднъж и да благодари на Путин, че той се е съгласил да ни опрости тези пари. Сумата е десетки пъти повече, убеден съм в това. Аз се надявам, че ще можем в най-скоро време да изчислим и да обявим колко пари ни е струвало сътрудничеството с Газпром. Съответно, ще можем и да покажем колко сме спечелили от това, че Южен поток не ни беше натрапен. Макар че, когато нарушаваш европейското право, не може да се изчисли цената, най-вече върху престижа на България. Благодаря за внимание.